Тук се намираме, където беше американската база. Тук вдясно, където в момента гледам, е на надолнищата за към където бяха оръдията. Това е пътя, който води към място, където беше засадата. Ето е рекичката тук вдясно. И как пътя завива за към зоната, където беше дедбокс. Тук беше място, където е засадата. Доста широко е. Можем да помислим нещо тук. Ето тук дойдох. Сега продължавам тук надолу. Така като гледаме, тук където мислим евентуално да е новата част на оръдията, е пак така покастрено, което е добре. Ще се кача на там. Първо искам да мина по пътя, за да видим всичко дали е окей. Тук нагоре е тази наречената окопна линия от миналия път. Поизчистена е гората, което е перфектно за нас. Ето виждаш нагоре е уникално чиста гора. После ще се кача нагоре. Това тук пред мен горе във високото беше supply депото. Тук пък беше място на камиона, където беше от миналата година безопасната зона или място, където може да си зареждаш бутилки и така нататък. Сега се запътвам към място, където бяха миналата година оръдията. Ето, завъртам се да покажа тази част. Тук, където беше supply депото, моя ляво, гората също пак е изчистена. Разкошна е за игра. Ето тук мое дясно. Ето е нареченото мостче, което водеше към оръдията. Сега ще стигнем и до там. Тук е пътя, който водеше към немската база, но ще стигнем първо на там, първо да завием тук надясно, да отидем при мостчето или място, където бяха оръдията миналата година. Тук горе вдясно пътя. Тук вляво, където беше място за засада. Да, категорично тук не е подходящо място да бъдат оръдията за тази година, но пък е идеално място за
някаква част от мисиите. Ето, може да забележа следи от миналата година. Го изчистихме, но ето е зоната и тук е тази част, която води към рекичката в тази посока. Така, аз обръщам и отивам към базата на немците, където беше. Тук нагоре в ляво пък директно нагоре се отива в базата на американците от миналата година. Тази част тук вдясно на пътя също много добра. Както виждаш, едри дървета, чисто, не много храсти. Терена си е запазил всичко от миналата година, което е добре. Ще обсъдим после идеята за продължаване на терена малко в тази посока. Ето тук има интересна част, която е доста чиста нагоре. Място, където може да обърне камиона. Чиста част насам. Мисля, че тук някъде беше базата на немците и мисля, че достатъчно добре пасва да си остане тук. Ето вдясно виждаме разни елементи. Ще мина още малко надолу да видя как е положението там. Пак вдясно продължава чистичко. Ето откъдето идвам.